Здравейте! Днес ще си направим ето такава панделка. За целта ще ни трябват ластички и кука. Нищо повече. Сега ще я направим. Гледайте. Вземаме куката и слагаме куката, един ластик и го завъртаме 3 пъти. Така. Вземаме още 2 ластички. Върпам ги. Това бялото го прехвърляме отгоре. Ето така. Пренясаме. Това е половинката на половината. След това правим същото. Ето така. Не се вижда. Но това не е проблем. След това бялото го прехвърляме. Ето така. Ето за сега имаме... Извинете, стана проблем. Ето, за сега имаме двечки. Това е половината. Сега ни трябва 2. Пак 2 взимаме. Друг цвят. Ето. Разтягаме ги на куката. И на нея слагаме тези. И го премятаме. Слиза надолу. Сега правим другата половина по същия начин. И така. Ластик увиваме 4 пъти. Т.е. 3. 2 пъти. Извинете, бърках се. Това го вземаме и го прехвърляме. Местим, прехвърляме надолу. Ластик. Държим го. Ето, разтягаме. Ако ви е трудно, го прехвърляйте на части. Това не е проблем. Ето така. Ето, вече имаме и втора половина. Вече вземаме отново, обаче в друг цвят. Разтягаме. Пренасяме, ето, почти готово. Смъкваме, оправяме, готово. Вече имаме 2 половинки. Ето така, правим. То по-скоро при вас ще е пръстенче. Вземаме друг цвят ластичка, т.е. бяло. Тези двечките ги прехвърляме. Ето така. Долното пък отгоре. И разтягаме. Сега я поправяме. Ето. И нашата панделка. Довиждане!